Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Здравейте, хора, и добре дошли в поредното ми страхотно видео. Наскоро ми дойде една напълно оригинална идея за видео, която реших да изпълня в днескашното видео. А именно ще отговарям на неудобни въпроси. И само да кажа, че никой никога не е правил такова видео, така че моля ва, затваряйте се плювалниците. Ако някой от вас ме каже, че вече има човек, който е направил такова видео, мога да ви кажа, че вие сте просто едни хейтери, така че затваряйте устата, ясно ли ви? И да, преди да започна да отговарям на неудобните въпроси, искам да ви кажа, че ще се радвам да чувам и вашите мнения относно някои от въпросите долу в коментарите. И да, нека започваме да отговарям заедно на тези неудобни въпроси. С какво предпочиташ да се заклещнем в асансьор? С две мокри кучета или с двама дебели мъже с лош дъх? Така, добре, ако съм в асансьор с някакви мокри кучета, постоянно ще ми се отъркват в краката и ще ми е гнусно заради мокрите им косми, но от друга страна, ако съм заключен с някакви такива хора, буквално аз няма да има място за мен и ще стана палачинка. А, не, нека добавим, че ще стана и миризлива палачинка заради техния дъх. Така че да, ще избера кучета. Добре, повечето хора и те мислят като мене. Добре, значи за сега вървим добре. За сега повечето хора мислят като хората. Какво предпочиташ? Да си от срещуположния пол за един ден или да бъдеш дете отново за един ден? Ами тук мисля, че лично аз бих бил тапанар, ако избера втората опция. Все пак, ако си сменя пола, най-вероятно това ще е единствената ми възможност в живота да видя вагина, така че да, предпочитам да съм жена за един ден. О, супер, повечето хора мислят като мен. Какво предпочиташ? Да се смениш с някого друг или да останеш себе си? Ей, защо на снимката за Just You има снимка на Мистер Бин, а? Нещо се опитвате да ми намехнете, да? Нещо се опитвате май да ми кажеш себе, а? Това ли се опитвате да направите? Но сега сериозно, хора, най-важното нещо е на света е да обичате себе си. Дори да не харесвате тялото си, да не харесвате лицето си, да не харесвате характера си. Важно е да свикнете да живеете със себе си. Поработете върху себе си. Започнете да тренирате, ако не си харесвате тялото. Ако не харесвате характера си, разберете какво не харесвате и се опитайте да го подобрите. И така, никога не се опитвайте да живеете нечий чуж живот. Ето и за това ще избера втората опция. Значи само дето ви изнасях тая лекция, а? Значи колкото и лекции да ви изнасям, ви пак ще се останете скапани за губеняци, които са толкова депресирани, че не си харесват живота. Вие сте лиглювци, окей? 52% от вас лиглювци. Какво предпочиташ? Никога повече да не се къпеш или никога повече да не можеш да видиш отражението си в огледалото? Добре, нека сега ви преведа въпроса. Какво предпочитате? Да миришете на мърша или пък повече да не виждате грозната си мутра? Мисля, че отговорът тук е очевиден. Мисля, за мен ще е щастие, ако повече не мога да се видя грозната физиономия. Аз бих бил най-щастливия човек на света просто. Добре, явно 76% от вас също са така. Защо животът ме мрази и ме дарил с това грозно лице? С кого предпочиташ да останеш на изоставен остров? С 4 човека, които мразиш, или да си сам? Тук повечето хора най-вероятно биха казали: о, не, може да съм сам, но поне няма да съм с хора, които не понасям. Но тук аз идвам с една друга гледна точка. Вие сте на отдалечен остров, където няма никой. И никой не може да ви чуе. Дори няма кой да ви чуе, когато викате за помощ. Отивате, хващате тези 4-мата и ги завързвате някъде и започвате да ги измъчвате. Примерно на ден им режете по един пръст или им варите нокът или им бъркате с тръния така под ногтите. Много е забавно. Да, точно така. Знам, че е забавно. И още по-забавно, защото са хора, които мразите, а не някакви случайни. И да, лично аз за това ще избера първата опция. Ето вижте, 74% от вас също са психопати като мен. Йей! Кога предпочиташ да ходи момичето, което харесваш? С най-добрият ти приятел или с най-големият ти враг? Ама защо не мога да се избера аз да съм с момичето, което харесвам? Защо трябва да съм предсакан по такъв начин? Добре, защо живота ми е такъв? Защо момичето, което харесвам, трябва да ходи с най-добрия ми приятел или с човека, когато най-много не понасям? Защо не може да тръгне с мен? Какво ми е на мен? Какво ми има? Толкова ли не ставам за нищо, хора? Толкова ли съм отвратителен, а? Няма да отговоря на този въпрос.
Дава да му отговоря. Какво предпочиташ, рождения си ден или Коледа? Погребението си. Какво предпочиташ? Да слушаш Baby за час или да слушаш Gangnam Style за 10 часа? Опан Gangnam Style! Gangnam Style! Оп! Че Gangnam Style, да не съм някаква 12 годишна пикла, че да слушам Baby, Baby, Baby. Естествено, че слушам Gangnam Style, what the fuck. Се избрали да слушат Baby един час. Предполагам най-вероятно, че това е отговаряно от някакви 12 годишни пикли. Така че да, още не могат. Намерете някой да ви помага, окей? Защото ако се наложи да вземете това решение и вземете, че изберете да слушате Baby, живота ви ще бъде съсипан. Намерете някого, някой родител, роднина, нещо да има до вас, да ви помага с взимането на решения в този живот. Внимавайте, защото лошите избори водят до лоши последствия. А не искате да видите какви са лошите последствия от това да слушате един час песента Baby, нали? Не искате да знаете. Какво предпочиташ? Момичето, в което се влюбва страшно много време да те харесва, или да знаеш кога винаги някой те харесва? О, не, колко труден въпрос! Нямам представа как бих успял да отговоря. От едната страна имаме момичето, което харесвам да ме харесва, от друга страна имам някакви рандами, за които не ме интересува да ме харесват. Да знам, че ви харесват. Еме, естествено, че избра момичето, което харесвам, окей? What the fuck? 45%. Как може 55% от вас да толкова да не ви стига къла? Представете се следната ситуация. Харесвате някакво страхотно, прекрасно момиче и не знаете дали тя ви харесва. И ви се предоставя опцията да разберете дали тя ви харесва и да някакви рандами ви харесват. И вие ще изберете рандамите. Ай, какво ще печелите от това? Накрая ще се окаже, че някаква дете не се е къпала от една година и има гъбички под ногтите, ви харесва. О, колко страхотно! Радвам се, че имам тази информация. Тапари. Пълни олигофрени, честно. Намерете някой да ви помага да си взимате решенията, защото както сте тръгнали, не ви виждам как ще оправите се напред. Какво предпочиташ? Да имаш твоя гола снимка в интернет, която не можеш да изтриеш, или да скочиш от този мост и да си разбиеш костите и да се излекуваш бавно след това? Не предполагам, че голата снимка. Да, аз съм някой, който е малко по-популярен от нормален човек, предполагам, но да, нека минем с голата снимка. Привек! Ви адекватни ли сте? Предпочитате да си разбиете краката, отколкото да си покажете пишката в интернет, а? Но всъщност всяка се замисля, разбирам. Може би не всеки човек е дарен с готина пишка, а? Предполагам, че имате някакви проблеми. Може би ви е малък или пък не си го... Или е космат прекалено много, нямам представа. Но да, всяка се замисля, разбирам. Някои хора нямат перфектни пениси. Те пак не всички сте мен, нали? Со, представете си перфектният пенис. Това е моят пенис. Да, добре, тук мога да ви разбера защо сте реагирали така. Може би ви е срам да си показвате стафитките онлайн. Няма проблем. Па стафитка, ой, Мартини, сигурен съм, че твой пенис е една тъпа стафитка. О, нима, така ли? Добре, ти си то, който го е страх да го покажеш в интернет. Не, Вен, не знам дали го осъзнаваш това. Добре, бе, знаеш какво, сега ще си покажа аз моя, после ти ще си покажеш твоя, ясно ли ти? Айде да те видим колко можеш, айде. Какво предпочиташ? Секси приятел, който не те обича, или грозен приятел, който... на който мога му показа тебе? Приличам ли ви на гей, а? Бойфренд. Яш ми хуя! Какво предпочиташ? Да спасиш живота на гладно африканче, което никога повече няма да, да видиш? Или да имаш истински работещ лазерен меч? Добре, може би това тук е най-трудният въпрос, който съм получавал без базик. Добре, сега. Добре, ако избера първата опция да спася някакво дете, реално ще съм спасил някакъв човешки живот и ще съм помогнал дали на детенце, което е било гладно, което е живеело в мъки, да се изхрани, да може да има пълноценен живот. Но пък замислете се, като спася едно африканче, колко още африканчета остават за спасяване? Тоест, реално, това е като капка в морето. Но ако имам лазерен меч, мога да правя много готини неща. Осъзнайте колко мога да флексвам с този лазерен меч, нали? Някой като ме дразне, просто му режа главата. Е така, ако някой ми каже нещо, ако каже как можеш да му отрежеш главата, ще му отрежа и неговата глава. Никой нищо няма да може да ми каже. Така че да, мисля да мина с лазерния меч, да. 39%, да. Вече е повече от ясно, че тези въпроси са отговарени просто от едни лигловце. Пах!
Ах, ти ма умниците, добре. Още един последен въпрос, че се изнервих. Кое е първо, яйцето или кокошката? Майка ти. Добре, хора, и това беше всичко от този епизод на неудобните въпроси. Радвам се, че най-накрая измислих някаква оригинална идея за видео. Отнеме само около 3 години. Ето тук може да видите някое друго видео. Долу може да се абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нов клип, въпреки че камбанката не работи май в YouTube вече, не съм сигурен. Но както и да е. И ще се видим отново следващия път. Не забравяйте да споделите какво сте отговорили на въпросите, които обсъждахме в това видео долу в коментарите. И да, ще се видим отново следващия път. Чао!